как смятат, окей, нека да го гласуват. Не може заместник кмета да каже, след гласуването това не е в нашите компетенции. Ами това са правоначалници не само на нас, а и на децата. Но не може да не те интересува след твоето решение какви мерки ще бъдат предприяти. Това просто е смешно. Още повече, за съжаление, имаше предложения от други общински съветници, но съответно като са мнозинство, те си ги отхвърлиха и си ги гласуваха, въпреки нашите молби, поне да бъдем запознати с предложенията, които имат. Това е, което искаме. Не сме против децата и на двете училища да учат по-добре, против сме, че нещата станаха тихо-мълком, зад гърба ни нямаше никаква информация, нито от директорите, нито от класните ръководители на самото училище и затова се принудихме по този начин да търсим информация за предстоящи промени, които най-вероятно те са решили, но ние не сме запознати с тях. От тук нататък какво настоявате? Настояваме да има обществено обсъждане, да бъдем запознати с предложенията, които биха направили и ако се наистина е толкова наложително и не може да бъде спасено въпросното училище Георги Бенковски, заради което казва, че едва ли не едва крета заради липса на ученици. Нека и родители да участват в тези обсъждания и да се избере най-добрия вариант за децата ни. Това става въпрос. Всъщност най-големите опасения, които споделяхте на протеста си в Общинския съвет, беше това, че децата от Душо Хаджидеков може да се наложи. Би ще бъдат пренасочени към другото училище. Това си мислим, защото дори да не е в този момент, в някакъв момент би трябвало да се случи, защото ако ще приемаш само ученици в другото училище, в един момент в това ще се изпразнят класовете. Значи трябва да има някакъв вариант, тъй като ние казвам варианта, естествено, че много хора мислят, че ще се наложи да пътуват децата, дори и да разделят възрастта. Примерно, имаме и втори деца. Значи едното дете, ако отиде в голямото училище, другото ще остане в сегашното. Тоест ти трябва пак в рамките на половин час да заобиколиш целия квартал. Виждате, че час пик сутрин не се минават лесно тия кръстовища, а на Весието просто е кошмарно. Нито можеш да пресечеш, нито има толерантни шофьори. За съжаление, вчера гледах и журналисти си бяха направили нападение на дете и да видят дали някой ще му помогне. Никой не е помогнал на детето. Което значи, че ако ни дай се Боже се случи нещо, знаете как всички обръщаме глава на другия край и децата ни ще страдат от цялата ситуация. Да ходят по-рано на училище, да минават по булеварди, съответно, който се притеснява, няма как да го остави това нещо и ние вместо да ги пускаме сами от 4 или 5 клас, ще трябва да ги водим не знам колко време. Просто искаме да знаем как ще се случат нещата, за да са безопасни за децата. Може ли да се представите? Анита Иванова. От областния управител? Дете? Второкласники и имам... Душо Хаджидеков. Да, и имам живот и здраве, бъдещ ученик, още един, надявам се да учи там. Областната управа е институцията, която има законово право да върне за преразглеждане, ако прецени, че е незаконосъобразно това решение. Затова днес сме тук. За да върне това решение, за да можем евентуално ние след това да разговаряме, да обсъдим и ако се наложи да приемат като вариант.